Са почна. Ти не беше натиснал от това? Сигурно някой от копчета, като съм го държал. Браво, Геци! Его. Леко, седи долу. Тепа фари. Чакай да го видим и водата. Аванс? Има аванс, има всичко, бе. Има аванс, бе. Дай ми телефона. Спокойно. Ето да го снимаме хубаво, красавецът. Ето го и другия майстор водач. Всички сме перфектни. Датата коя е, бе? 18-ти, след 17-ти. След вчерашния ден още едно сомче и то, като гледам, има 5 килца. Айде на слука, умрем от студ, прибираме се.